цяла това е следната стойност. За януарите и следващата денонощта значително ще се понижи. След това невидимостта в низините котловините ще се подобри, облачността от запад ще започне да се увеличава и уплътнява и по вечер в западните райони ще превали дъжд. Вятъра ще е слаб, към края на деня в източните райони ще се усили до умерен юг. Максималните температури ще останат високи за януари, повечето места между 10 и 15 градуса, малко по-низки в крайните северо-западни райони, столицата около 10 градуса. През новата седмица динамиката на